Саманта Фокс, диско легенда от 80-те, тя ще изграе отново в столичният клуб Ялта на 24 ноември вечерта към 22 часа заедно с българската дива Ирина Флорин, която е наш голям приятел и е в студиото в момента. Ирина ли да ти викам или Саманта? Сено. Самира. Самира, Самира. Самира. Заедно на една сцена. Как ще я делите? Еми, на две части. Първо ти, после тя. Първо да. Тя, после ти. Не, аз ще бъда първо. А, ти ще бъдеш. Като гост сме дали... А, ти ще подграеш. Реверанс. Що за събитие е това нещо? Това е един голям купон, бих казала, който очакваме да се случи. И със сигурност ще бъде така, защото в клуба ще звучат най-яките парчета от 80-те на Саманта и от 90-те моите. Това са Пътуване, Цвят и Лав, до кога от новия албум ще изпея Поцелувките, Какво е любов за спи сърце, Сладки грешки, ще завършим най-вероятно с новата версия на Мога. Но мога да кажа, че всички версии, които ще се чуят в клуба, ще бъдат абсолютно нови. Ти в последно време се завърна към клуба, голямо национално клубно турне. 24 там, концерта. Да, там ли е твоето място? Не, или... не бих казала, Питам. Че това е, но реших да мина през тези клубове, защото това беше най-лесният начин да представя новия си албум в клубовете. Просто това е такава една много приятна среща с всички фенове в градовете, които минах. А пък вече от до година, от февруари месец, започваме големите зали. Супер, поздравявам те. Заедно бяхме във Варна на подобно събитие. Хората си обичат и Цвят ли лав, и ремиксираната да, да. Версия, искат си я, танцуват си. Да, Бисквитки, между другото, Тишо направи едно ново апгрейдване на Цвят ли лав, което ще чуят тези, които ще дойдат в клуба на 24 ноември. Какво е по-различното? Ами, смисъл, значи версията е старата, класическата на Цвят ли лав, да. Която е Dream House, но има нови звуци, сложни и звучи жестоко. Браво. 2023 година ремикс. А Саманта, какво ще изпее? А нямам представа от нейния сет лист, но със сигурност Тачмин, песента, която чухме преди малко. Със сигурност ще бъде. Добре. Това е другият петък. Доколкото разбрах и диджей Глория Петкова ще подгрява. Точно така, тя също ще бъде гост на събитието. Се надявам, че ще пусне супер яка музика. Може би ще започне и след това между мен и Саманта също има един блок пуснат от нея и най-накрая ще завърши сигурно концерта с, отново с диджейката. Как ми премина 2023-та за тебе? Тя почти изтича. Аз съм много щастлива от тази година, защото от края на предишната 22-ра, когато на 29 октомври представих новия си албум Знак, направих 24 концерта. Включително в София, в София Лайф. И за мен това беше уникално изживяване, срещата ми с толкова много хора, с толкова много фенове, хора, които знаеха дори песни от новия албум, пееха с мен, имаше страшно много бисове, страшно много снимки, разговори с тях, голяма любов. Е, ти си имаш много фенове. Да. Те те да. Преследват с плочи, с първо издание на плочи, да, с редки да, плочи, да. С дискове. От, така се каже, да припомним, че първият албум беше цяло пък сътворен от ФСБ. Да. И въпреки така високата летва, ти намери сили да търсиш новото, нови момчета, Бисквитките и прочие, нови автори, Стоян да, Михалев да, тогава, 90-те, да. Момчил, Митко Кърнев. След това започнахме с Момчил да работим, по-късно с Жоро от Остава, който винаги прави за като мен. Като текстове да кажем, с кого работиш през години? Като текстове, знаеш, че в началото работех много с Ина Григорова, когато започнахме с Момчил. След това Биляна Димова също направи много текстове за Купринена жена. Впоследствие Крум Георгиев, с който си пише музиката и аранжиментите, той също си пише и текстовете, Тъмнината, За спи сърце, Какво е любов, Поцелувките. Просто това са също така и Сладки грешки на Крум. С Благо Анастасов от Хейсенлай направихме две песни, знаеш, за новия албум, Сладки грешки и Знак. Така че една от новите авторки на текстове, това е Десислава Софранова, която написа текста на Носталгия и на Знак. Как успяваш да си винаги така много нацелена
и модна? Ами, благодаря за това, защото го чувам от много така, и от феновете си, и от журналисти го чувам, и от хора, които не познавам. Но някак си, може би, съм вярна на това, което усещам в себе си. А другото, което е важно, аз много работя в студио. Аз постоянно песните, които са в аранжиментите за концертите, в подложките, които постоянно променям някакви неща, слагам някакви неща. Винаги търся някакви нови звуци, които аз ги усещам и искам да ги чувам на сцената.